И дойде този ден. Котьо. Красота. Ей, от кога го чакам този ден? Първенството по футбол започна. Така, тока е платен, кабелната е платена и телевизора работи. Здравейте, здравейте, уважаеми зрители! Започва са! Няма какво да се обърка. Иване! Пак ли пиеш? Не. Защо пак пиеш, ми кажи? Защото съм в траур, Спаски. В траур ли? Кой е починал? Кой си отишъл така трагично и безвъзвратно? Времето ми прикарано с теб. А искаш ли от сега нататък да почне да си прикарваш времето без мен? Да. Не може. Ти защо пак не си на работа, бе? Защото сме в ретрограден Меркурий. Това пак какво общо има? Еми не знам, ма ми звучи като причина. Добре, тогава, щом нямаш работа, айде да ме заведеш на плаж. Забрави, Спаски, сега не мога да отида на плаж. Защо? Защото сега почна европейското по футбол. Сега и германците играят. Трябва да го гледам, няма как. Така, първо, Иване, моля се спри да пиеш, защото в лиши нищо не ти се разбира. И второ, защо трябва да го гледаш мача? Ако не го гледаш, няма да се проведе ли ко? Че може и да не се проведе, ма. Няма как да знам, ако не го гледам. Трябва да го гледам, за да разбера дали ще се проведе мача. Няма как да знаеш иначе. Също като котката, ма. Котката на Шонингер няма как да знае дали е гледала мача, ако тя не го е гледала преди това, дали? Няма как да стане. Не ме интересува, Иване, ще ме закараш. Добре, Спаска, ще те закарам. Обаче аз няма да бъда на плаж. Само ще те закарам. Аз трябва да бъда вкъщи. Добре. Айде, Спаска, пътувай. Няма ли да му помогнеш с багажа ти, бе? Хубаво, добре, айди. Няма работа да реши. Айде. Колата тук така ли ще оставиш? Що? Да не стане някакъв проблем. Какъв проблем да стане, ма? Де да знам, кръжат постоянно навсякъде полицайите. Те сега, нали, нови патрулки взеха. БМВ-та. Иначе няма проблема. Що? Щом са БМВ-та, те ще са постоянно сервизите. Айде, Спаски, дай да тръгваме за една минута, никой нищо няма да каже. Спаски, ще вземеш ли най-сетне решение, къде искаш да бъдеш? Чакай да оглеждам със свободни места. Къде да седна? Айде по-бързо, ма! Добре, айде, тук ще съм. Чакай, къде отиваш? Тръгвам, къде отивам? Къде тръгваш? Чадъра ми дай. Какъв чадър, ма? Нали ти казал да вземеш чадър? Кога си ми казал такова нещо? Като тръгвахме. Нищо такова не си ми казал, ма. Каза ми само да закарам. Ама, Иван, не ти трябва да се сещаш за тия работи. Спаски, защо аз трябва да се сещам за тези работи? Аз не отивам на плаж или ти? Не ме интересува, искам чадър. Не мога сега, трябва да тръгвам. Ще издържиш без чадър. Ма как така без чадър, бе? Ти видял ли си какви жеги са, бе? По новините обявиха код червено за непоносими жеги, как се пазим от слънцето. Като са ти казали да се пазиш от слънцето, какво правиш на плажа, ма, кукумявке? Изобщо не ми сменя и темата, ми намери чадър. Там виж, момчето продава, че и ми купи. Аз сам си избрах тази работа, да продавам чадъри и някои други неща. Дай ми един чадър. 10 лева. 10 лева ли? Ти добре ли си, бе? На жъмбо чадърите са по 4,50. Вие тук какво правите? На бала мъж ще вземаш. Ще ти извикам над тук, ще ме разсъсода, да знаеш. Ко стана, Иван, не взе ли чадър? Как ще взема чадър, ма? 10 лева им иска тос. Че то много ефтино ги дава, бе. Как ще е ефтино, ма, Спаске? По 4,50 са на жъмбо, ма. Кога, Иване? 98 година. На ЦУМа. Що, ма? На жъмбо ги гледах последно по 15 лева на промоция. Айде, отивай да вземеш момче, докато не са свършили. Айде. Няма му пълня гуща, аз на тос не храни Марко. Ще отида да взема от къщи. Добре, ма бързо, че изгорях. Какво е това, бе? Глоба за неправилно паркиран автомобил от обществен ред. 20 лева. Ох,
майка ми, да смотана, да не храни майковци, да не са наядах ти смокачи, да газа, да ама аз съм... И сега един от футболистите бяга с топката и всички като овце след него бягат. И да видим какво ще стане. Ще стане ли нещо? Или няма да стане нищо? Но продължават да бягат. И сега атакуват едните към другите и изтърваха възможността да вкарат гол. Как можа да го изтървеш ти нещо, Хей! Ако останете, ще бъде все по-интересно и Да. по-интересно. Иване, айде по-бързо, ко стана, колко време ще чакам с този чадър? И дама, чакай сега ще го. Нищо. Ако останете, ще бъде все по-интересно и по-интересно. Аз съм сигурен, въпросът е да гледате, защото пак ще има нещо толкова интересно. Къде трябва да го Може търсят? да няма нещо толкова интересно. Ако стоите да гледате, ще има, да няма. 100% ще има нещо интересно, което ще е много интересно. Да? Кой се обажда? Майка ти! Къде трябва да го търся този чадър, ма? Ти къде го търсиш, бе? Вкъщи. Нали го остави в избата, не помниш ли? Не. Отивай да го търсиш в избата. Изтърваха възможността да вкарат гол. Майка ти! Остап! Мамо, значи забравих ключовете за колата. Има ли отново възможност да се вкара гол? Има ли отново възможност да се вкара гол? Да видим. Сега се прави някакво нещо като атака. Дали има пак атака? Не знаем. Не знам какво става. Сега в момента има суматоха. Суматоха има. Суматоха. Суматоха има. Суматоха. Да. Чадъра! Дама, ей сега. Ох, майка ми, мръсна, да газа, да смотана, да смокачи мръсни долни, не са наядах ти, да вашата майка, да Първият матч, това е първият матч, който е гледал до сега, съм сигурен, че е разбрал колко е интересно. А който не е гледал, няма как да разбере колко е интересно. Това трябва да гледа. Иване, Какво? какво си ми донесъл, бе? Какво съм ти донесъл, ма? Донесъл си ми възглавницата от дивана. Къде ми е чадъра? Какво? Продължават да бягат. Чакай, ей сега идва. Ей! Това път няма стане на вашата. Бележки ще ми лепят. Бележки ще ми лепят. Няма да мога да паркирам тук ли? Няма да мога там ли да паркирам? Тук ще ми пускате само бележки. Майка ви смота на нея. Мукачи, само това знае да спучате. Това е от началата да спучате. Нищо не правите. Абе, Иване! Спаски, сигурен съм, че този път съм ти донесъл чадъра. Да, Иване, чадъра си ми донесъл. Обаче той за нищо не става. Защо, ма? Защото още миналата година ти каза да не го оставяш в мазата, защото ще го издат молците. Спаски, като знаеш, че ще го издат молците,
Защо не го преместим? Той май ще окаже най-интересния мач за цялото първенство. Кои събъти? За кой изобщо ми идваш тука? За да ти кажа, че си ми сирка. Дай ми един чадър и не ми казвай, че си ги продал и са свършили. Спокойно, нито съм ги продал, нито са свършили. Идеално, значи имаш. Не, нямам. Откраднаха ги. Въобще не се притеснявай. Сега имам много хубави захарни петлета. 100% захар. С вкусна пилешко. Ко стана? Спаска и чадърите на момчето са свършили, обаче продава много хубави захарни петлета, 100% захар. Много са хубави, аз изядах 2 по пътя, сега идвах. Иване, трябва ми чадър! Спаска, ако някой нещо и захарно петле, аз ще го взема. Ма ще умра от жега, бе! Ама и ти майката. После се прибирава вкъщи. Зрители, няма да повярвате! Последната минута току-що свърши от първия матч. Нашите зрители се убедиха, че това е първият и последният най-интересен матч, който ще има през цялото Европървенство. Това беше много интересен. Да! Моля ти се бързо, ела да ме вземеш, че много жега ми стана. Май получих топлинен удар. Помощ! Няма как да има по-интересен матч. Оскар не го е гледал, го изтървал. Сега ще изчака. Мога сега така да остана на плажа. Да види първия матч колко много е интересен. Съжаление, изтървахте най-интересният матч, който не го е гледал. Който го е гледал е разбрал, че е много интересен. Което можем да направим повторение на матча към края на лятото. Ама ще видим, може и да не направим. Зависи от интереса. Спаски! Спаски! Идвам! Насам, Иване! Къде си, Спаски? Насам! Видях те! О, Иване! Благодаря ти, че ще ме спасиш. Все пак е останала някаква човечност в тебе. Нали все пак съм човек, ма? Каква е тази лопата? Да те отърва от мъките, Спаски! Какви мъки?